Здравейте! Вие сте с предаването Поточе. Аз съм Калоян Гичев. Предаването е за здравословен начин на живот. И сега ще ви разкажа за няколко практики за по-здрави зъби. Не че тези практики изведнъж магически и чудодейно ще ни подобрят зъбите, но вярвам с постоянство те ще допринесат малко повече за здравето на зъбите ни. И така, едното упражнение е следното. След като сме си измили зъбите и ръцете, с едната ръка и с единия пръст на нея започваме да масажираме венците. Така че, масажирайки ги, да възвърнем в тях по-доброто кръвообращение, а след като венците са по-добре кръвоснабдени, това ще се отрази цялостно на здравето на венците и на зъбите. И така, сега ще ви покажа как изпълнявам това упражнение. След като съм си измил зъбите и съм си измил ръката, започвам ето така. Да масажирам леко. И след това отгоре също. Така. Това е масажа. След това правя едни ето такива. Тях съм ги чел по разни книги, че тибетските монаси са правили така. И понякога ги правя. Потракване с зъби. По-малко. Е така няколко секунди. И последното упражнение от този комплекс е стискането на зъбите за 2-3 секунди и отпускането им. Ето така. И когато ги отпускам, мисълта ми, разбира се, през всичките упражнения в тях и усещам как те се кръвоснабдяват по-добре. Сами може да проверите това, когато направите този комплекс, да отидете в огледалото и да видите как венците ви са порозовели. И трети път. Така. Това са упражненията. Вариант на първото упражнение, когато си легнете, примерно, да масажирате ето така венците през ето така. Това също е хубаво упражнение. И за тези, които правят въздържане от храна и вода, когато то е по-дълго от един ден, взимам един тампон, памучен, тези, които са за чистене на лице, и го сдъвквам леко, дъвча го известно време, за да може пак зъбите да се кръвоснабдят, да усетят някакво усилие. Едно от най-хубавите други упражнения за зъбите е доброто дъвчене. Това е една задача, която стои и да си пожелаем да я изпълняваме все по-добре. Надявам се да съм ви бил полезен. Ще се радвам да споделите и вие методи, които прилагате за по-здрави зъби. Всичко най-добро, до нови срещи!